зависи от управляващите. Все още се водим суверенна държава и можем да си отстояваме правата. Виждаме какво се случва на Орбан. Той си води политики в полза на народа, народът го избира и открито го заплашва, че ще използват икономически механизми, за да сринат икономиката на Унгария. Не знам защо този човек не заведе дело срещу Европейската комисия, да обяснат защо има публикации, че европейски чиновници си казали тези думи. Замълча си и ги остави. Аз не би ги оставя по тях на някакво место с тази сила, която той има в подкрепа на народа си. Защото тези неща трябва да започнем да ги спираме и да не се прокрадват по начина, по който ни ги прокрадват. Световните елити реално движат един и същи проект във всички части на света и в зависимост от това къде мине, ти го дават за пример, ето виж там работя и вие сега правите, където не мине, сега къде е минало и се разменят и се прилагат тези тенденции. Цялото това скрито манипулиране на народите и на държавите може да бъде спрямо с пряка демокрация. Един глас ви трябва да иде в постоянно действащата комисия и да каже, аз не съм съгласен с това нещо и да си пусне в личния Фейсбук или където реши някакво клипче, какво съм решил да правя, а активните граждани трябва да гледат какви петиции се подават в постоянно действащата комисия. Тук се връщам към нея, защото исках да ви обясня по-специално какво ще се използва тя и защо е постоянно действаща. Защото не се ползва само за избори, а се ползва за допитвания и така наречените референдуми. Тоест, нашата система не е система от референдуми и това ще ви го изясня сега и с него ще приключа. Значи, тази постоянна